Така. Отварям, но така. Така. Че хубаво се чува. Звук. Малко не ги опакова този пич добре, но... Здрасти, бе! Здравейте, бе! Здравейте! Отварям. Съвсем нежно отварям кашона. Така. Ето кашон е отворен. Махам хартията. И се опитвам да... така мисля, че ще бъде супер. Не знам дали се чувам добре, но... Ето. Това е първото. Ставям си една тавичка аз тук. Така. Явно ще ми трябва все още ножа за запаковане. Много гаден звук. Така. За съжаление, тук обаче работата ми мирише, че ще има нещо разгубено. Така. Точно така. Познах. Така. Тая част е паднала. Но част от играта. Слагам тук и преминавам към следващия. И тук работата е доста зле. Рискът, когато поръчаш нещо, е огромен. Ето. Ето. Постарал се някой да го правя. Добавяме към него и още интересни неща. Контейнер. Имаше някой обичаш контейнери, ама няма да казвам кой е, защото за Георги няма смисъл да говорим. Ето едно камионче. Нека обаче да приключим с дразнещата част, с опаковката. Така. Между другото, много приятно ремарке. Поне на мен ми е симпатично. Херпа. О, интересно. Интересна опаковка. Айде, няма да отварям още. Отново. Не знам дали са интересни тези видеа, но на мен е интересно да ги правя. О, тук трябва много да се внимава. Какъв е този камион? Красота. Красота, която е паднало едното огледало. Ето го и огледалото. Много хубаво огледало. Гледай, виж как отразява супер перфектно. Така. Още един. Още един. Интересно. Фирма Кьордел, която е близо до мен. Тук малко наобратно го извадих, но
Тук не е добре работата. Така. Колкото и да внимаваме, все пак в този мащаб, но не е фатално, кабината ще се сложи. Не е толкова фатална работата. Симпатичен камион. Малко брошури да махнем. Що говоря да махнем, като съм сам, бе? Кой друг ще маха, нали? Аз ги махам. И я да видим, като редовен клиент, сигурно са ми изпратили подарък. Samsung Galaxy. Отварям. Този камион най-вероятно ще остане за колекцията на жена ми. Има такава вероятност. Така. Сега по-лесната част и по-приятната. Scania. Нали, тези модели няма да излезнат тази седмица за продажба, със сигурност. Интересен Мерцедес. Много приятно. Но зелено Волво. Само това да го знам. Къде показвам аз? Така, това има голям шанс да остане за мен, защото от всяка една колекция, която дойде при мен, аз си оставям по един камион, една кола, според зависи. Просто трябва да си взема друг статив, защото аз съм нисък, той статива и той нисък, ръцете късички, да. Ето. Такъв съм имал, мисля, че имаше при мен, минава е такъв през мен. Сега пристига. Много интересно. Това е моя номерация, някога е бил при мен. Той е камион и отново се връща при мен. Интересно. Тук малко трябва да се намести. Това ще го мисля и него. Дали да не е това. Може и то да е за мен. Да видим. Това е почерк. Много прилична почерка на жена ми. Обаче не мога да съм сигурен. Колко и малък света. Някои от камионите са били при мен, то съм сигурен. Сега ще върна за този. Този със сигурност е бил в магазинът ни в България. Интересно, че е бил при мене. Изпратил съм го в България, продали сме го от България. Защото тези номера са си наши, който е получавал такива камиони, ги знае тези номера. И камионът се връща отново при мен. Нищо. Пак. Охо. Не гледай с двама шофьора. Водачи. Водители. Така. На всякакви езици можем да ги... Така. Още един приятен модел.
Тук лоши модели няма при нас. Малко трябва да се понаместят обаче. Малко трябва, защото от транспорта им се валят кабините, за съжаление. Стар, но интересен модел, честно казано. Казвайте кой модел ви харесва на вас. В коментарите, коментирайте. О, то било изморително. Охо. Още един от тази серия. Този няма следи да е бил при мен. Да, не говоря в момента, защото аз нищо смислено не казвам. Така. Добре. Ще има още един такъв DAF с шофьор. Между другото, много интересен камион, според мен, лично и категорично. Така. Бъркам отново. Влекача на Кьордил. Интересно. Това е интересен модел. Бил да го покажа на камерата, нали? Това е интересен модел. Тук ще бъде интересно също. Само да отворя. Нека голямото разопаковане започне сега. Честно казано, понякога голямото опаковане и многото опаковане също опаковане. Стига с този габровски бе. Ей! Многото опаковане понякога красота. Многото опаковане също не е добре понякога. Защото някога се стягат прекалено много моделите и се чупят. Много тънка граница. Ай. Този поне малко мисля, че ще му трябва. Това е към него. Така, нещата са малко разглобени, но ето го. Всички части са тук. Лафета се откачваме там. Приятен модел. Ще се сглобява. Така, следващ приятно запечатан. Колкото и да се внимава, все пак като поръчвам такива камиони, аз си поемам риска. Ето тук е счупено. Защото знам, че пластмасови са и всичко се чупи, но пък се и лепи лесно.
Нали, аз не лепя. Нямам времето да ги разглобявам, предпочитам да ги дам на по-ниска цена и някой да си го оправи. Така. Ох, още една мъка. Но пък човека се е постарал да ги опакова. Охо. Изненадващо. Огледалата са тук. Цели. Това малко. Докато стигне до България, предполагам, че е паднало. Но нищо. Слагам тук. И какво остана? Много е важно да се прегледа всичко. Ох, стана още една кутийка, която има обувки сигурно. Охо. Добре, нали? Страхотно. Нищо. Нищо. Поправимо е. Поправимо е. Това червеничко против уроки. Тук е някакъв бръмбазък. Така. Интересно. Изчистен. Много приятен модел за мен лично. Но мен много ми харесва. Ще ти харесва ли? Чакай сега да сменя ръцете, да го сложа така. Не знам какво ми харесва точно в него. Честно. Така. Още един влекач. И той е много приятен. Този може да остане при мен, защото да видим. Обаче ми липсва нещо от него. Нещо липсва. Да видим в коя опаковка беше. Това беше, ама няма. Така, мисля, че този е последният. Така. На мен лично много ме харесва. Трио с Кания. Така. Това беше. Разопаковах. Сега трябва да оправям всичкото, което съм разхвърлял тук. Благодаря ви, че гледахте. Напишете в коментарите дали ви харесва и дали се заслужава да правя още такива видеа. Чао от мен!